здравейте! Това е втора част, аз пък втора част. Аз съм Кьормот и сега ще играем Трибъс Part 2, както винаги, и Return to Game. Добре, значи имат самото оръжие, за жалост, защото ми отнемат всичко. И тъй. На мен са ми любими игрите, на мен ми е любими, са ми любими нивата. Значи тук трябва да натиснете шпация, за да се парзалите и стигнете по-бързо, защото тая врата, както... Ох, майко му стара. Както виждате, отгоре имаше време. Значи това беше времето, което ще задържи вратата отворена. И сега тук ще мина. Натискайте дясния бутон, за да полетите и да се стреляш като изтребител. И тук чуете музика, това не е вярно, че има хора тук и даже не е обитаемо. Но по-нататък има много гадни същества. Много гадни същества има, които с един удар от това ще умрат, ама гадното при тях е, че имаш само едно оръжие, като можеш да го вземеш по-нататък, ще вземеш едно оръжие. Но той е оно из патроните и зато и не е хубаво. Аз в принцип свикнах той да го минавам. Нали, из времето, защото все пак играта съм играл много пъти. До мое ниво, естествено, защото него не мога мина като си дете. Все пак нямаш много информация и стреляне с оръжие. Те просто теб да стрелят и ти нямаш начин да живееш, зато е. Мамка. Защото джетпака ми е много гаден. За кому трябва той да се зарежда отгоре? Не, там до живота ми има някакво синьо, то е за джетпака. И той място ми е любимо, защото колекционираш, взимаш някакви чекпоинтове. Добре, отварям се очите. Виж колко са отворени. Това не те наранява. И гледайте моите потенти. И тя пак няма да умре, даже можеш да говори под водата, което е много странно. Къде е другия чекпоинт? Возлехта. Чекпоинт to чекпоинт, факпоинт to факпоинт. Давай, не ме предавай! Хубаво е. Фак. Yes. Хванах съм. Ох, много съм просто. И там да. Fuck you, ти въобще бях го забравил. Фак. Жив съм. Тон-таран. Гледайте, аз съм Спайдермен. Успях. Хубаво сега. Давай, браво. Айде, бе! Там едно местенце, къде ще трябва да минете, ама след като съберете всички чекпоинти. Извинете. Много съм просто, бе. То бил близо. Тъпото е, че когато сте дете сте момиченци. Добре, тук има аптечки. Тук
Давай, не са опасни, въобще пак. Ама никак не са опасни. Ама никак. Ама въобще не са опасни. Много съм сладка, много са сладка даже. Въобще гледай го. Гледай го. Душичка. Мани са. Бе, оне го гръмна, бих искал да го върна да го видя. What the fuck, бе, едно съм на минно поле. Готово. Да, ето тук е оръжието. Я колко минути станаха 5. Хубаво. Surface. Ети оръжия, които е много тъпо. Ето виж и той. То по-хубаво е да си стои оръжие, защото повече демидж удра на тия чудовища. Ето тук има. Бум! Ето тук можете погледнете. И тук ще изкоча. От тази страна мисля, че беше. Скачат се. Да, от тази страна. Как си прост, братле? Лай, така бам, бе! Знаете. Бум! Да, двете страни този път. Маница е! Майка. И тук на скатиев на той. Начо е! Той въобще го забравих. Пада! Искам аптечка! Арева! Тъпанар. Тъпанар. Ей тука, ни. Ей там, да. Аре, ламе! Той оръжие много мраза, в принцип. Не разбрам! Побехте. Ето. Искам си труд. Не бе, искам си ето и оръжие. За да ги убиете, колко време ми костваше? 8 минути. Хубаво. И тук свърши. Няма свърши тук клипчето, естествено. Ще направя всичко да мине като по вода, естествено, докато не сте на Колизеума. Най-якото е, когато сте сред бойното поле Колизеума, тогава вече ще трябва да го правя на части. Или когато минат 15 минути, ще го спирам. Че много яко да се играе тая игра. Тъпото е, че всяко ниво става по-трудно и по-трудно. Че дори го настроите на хард, той не ги от начало се не изи. Значи той не го убивайте, защото той ви помага в принцип, можете сами да се разберете. Да, и с C, когато натиснете C, виждате цялата карта на абсолютно всичко. Тоест няма го убивайте, защото мисията ви ще се провали. Значи няма да натискате шпация, за да се придвижите като него. И отивате на всяко такова нещо, например, както сега аз влизам в той, където ви е зеления чекпоинт. Нали те са маничка принцип. Ето тук е аптечка, ама тя че не ви трябва. И отивате при той, натискате F. Да, през C-то map, аз ви казах той. Аз въобще пък не знаех, че можеше да се прави карта на абсолютно всички зали. Да, и тук ще ви чака едното ние чудовищата и че се приготвите да стреляте. Гледайте, ето го. Майка ти успя да ме отселиш. Сега ще бързам, тук няма ги гърмейте. Тук има такива.
Дори го оцелите оня, няма да ви провали цялата мисия, но... гръмнах някой. И тук помня, че имаше един. Бях направил едно пробно клипче, ама иначе не го качих в YouTube, защото всичко се провали. Стана около половин час, даже повече. И става impossible да го сложа, защото много щяхте да гледате. Даже нямаше да е на части. По едно време, като отидете до последната кула, в моя случай, някакъв червен тим ще ви гони и после ще отидеш в Колизеума. И тъй, то в принцип трябва да се върнеш. Ой, майка му стара, бе. Fuck me. Every day, every night. Да, тук е края. И на клипчето ли? Не, за една минута стигнах тук, супер. Сега влизате тук, без колебания. И бягате! Трябва да сте бързи. Защото тук има такива, които... Да, през цвет ход мап. Фак, сам се убих. Давай. Не се пробвайте да ги убиете, твърди са много. И те даже може ви убият. Майка му стара. Да му се не види. Натискайте шпацията, се придете по-бързо, т.е. се парзаляте. И тук той ще го убива. Тия ще го убива, бе. Днеска смятам се стегля Chicken Invaders. Взех друго оръжие, супер. Навие! Супер, за първи път решавам да гръмна някой да му взема оръжието. Фак, още малко. Аптечка! Не. Бъзъкаш ли са? Тук има една кола. Трябва да поксявате 1000 часа. За много прескътва, за една минута. Fuck you. Ето е колата. Трябва да бягате. Ей там. Тук ще спра за епизода. Сега да вляза и да ми изкоча едно клипче. Тук влизате. И скачате. И готово. Това е. Нацяло това е. И тук е един разговор с Колизеум и да ходите на Колизеум и глупости. И това беше епизода. Надявам се да ви хареса. И чао!